със съдействието на Медицински център Кортекс. Здравейте! Днес в Кариера ще ви направим съпричастни към събития и събеседници, които определят облика на съвременния бизнес в България. Палитрата от предложения започва с новина с образователен адрес до нова версия на бизнес софтуер. На 12 ноември в аулата на Висшето училище по застраховане и финанси се състоя церемонията по официалното връчване на дипломите на абсолвентите от випуск 2012. Картина от събитието и разговор с ректора на Висшето училище доцент Григорий Вазов очаквайте след секунди. 20 години. Осъществени идеи, усилия, личностно и професионално израстване в областта на медицината и менажирането. В Инфокариера ви представяме визитната картичка на Медицински център Кортекс, който на 4 декември ще отпразнува своя 20 годишен юбилей. Гостувахме и на специализираното изложение Franchising Expo. На него българската софтуерна компания Selmatic представи последната версия на своя водещ бизнес софтуер. На 12 ноември в модерната аула на Висшето училище по застраховане и финанси се състоя церемонията по официалното връчване на дипломите на абсолвентите от випуск 2012. Трудни изпити, реални оценки и сигурна реализация. Това са няколко штрихи към щастливите лица на младите хора, изпълнили голямата аула, която трудно побра новите магистри и бакалаври от двете форми на обучение – редовна и задочна, и техните родители, приятели и близки. По думите на доцент доктор Григорий Вазов, президент и ректор на Висшето училище, това е най-важното събитие в живота на човека. Това е първо щастие или радост за още няколко успешно реализирани млади хора. Изпълваме с прекрасно чувство погледа в очите, радостта, която чувствам в залата. Още повече, защото ние го правим по много различен начин. За нас това е новия прекрасно, велико тържество. Това е тържеството номер едно в годишните тържества, които правим в университета. Това е един миг, един символ, едно сериозно преживяване за самите студенти. Да завършиш Висшето училище по застраховане и финанси е привилегия и отговорност. За високото качество на обучение на студентите важен принос имат преподавателите, които са изтъкнати учени с богат педагогически и практически опит, настоящи и бивши ръководители на държавни институции. Основният акцент това е в динамиката, в стратегията, в политиката. Това са основните неща, с които ние се различаваме. И успяхме за тези 10 години да влезе много сериозно в така наречения бизнес-висше образование. Защо казвам бизнес-висше образование? И в това е думичката, в която е нашия успех. Защото едно от логата, които имаме на университета, това е, че бизнесът се учи тук. Този, който не разбира, че бизнесът, т.е. че образованието е бизнес, остава на старите си разбирания в своето развитие. И от тук вече големият успех са шефилските програми, които имаме. Самите ние създадахме уникални магистърски програми, много добри междудисциплинарни бакалавърски програми. И така, на фона на безплатните държавни университети, ние, които сме платени, и то сме в високия клас платено образование, елитното, ние стоим много добре по време и на демографска, и по време на икономическа криза. Нашите приятели, това е бизнесът. Това е нашия голям приятел, защото още в началото аз разсъждавах, че бизнесът ни вярва на сълзи. Тоест не той трябва да дойде при нас. Той си има свои формули за решение, ако ние не му ги дадем. Ние трябва да отидем при бизнеса. И в цялата тази история сме в прекрасни взаимоотношения с цялата финансова кредитна система. С много големите корпорации, долу има едно прекрасно табло. Ние направихме нещо много интересно. Направихме финансов менеджмент и маркетинг. Програма, която автоматично привлече много хора. Защо? Защото дава много по-голям шанс на хората, завършили тази бакалавърска програма. А ние имаме и финанси и счетоводство, но създадахме една много прекрасна програма, която веднага привлече интерес. Това е счетоводство и финанси. В магистърските програми, освен конвенционалните, традиционните,
утвърдените с годините магистратури, ние създадахме няколко изключително магистратури и те са вече съвместно с бизнеса. Висшето училище по застраховане и финанси предлага обучение на високо равнище, съизмеримо с водещи университети от Европа и Съединените американски щати. Доказателство за това и същевременно един от основните приоритети в политиката за развитие е осъществяването на сътрудничество с чуждестранни университети по различни бакалавърски, магистърски и следдипломни програми, както и предоставянето на иновативни и гъвкави форми и методи на обучение. Значи, това са традиционните взаимоотношения, които имаме по програмите и разъми, но което е хубавото, че имаме с много големи университети в Европа тези взаимоотношения. Друго, нашите студенти, които са по международните програми на Шефилд, съвместните програми, също могат да учат и в Англия, и тук. Тоест мобилността и всички възможности са много по-големи от всякъде друга. Защо младите хора днес избират обучението си тук? За да се учат от най-добрите, за да бъдат лидери в своята област, да бъдат част от бизнеса, да срещнат бъдещите си работодатели още докато се обучават и най-вече да сбъднат мечтите си. Тези, които си тръгват от тук, да не забравят алма матер, така нареченото, в света е известно понятие, да не забравят своя университет и винаги да се връщат и в мислите си и на тържества, ние винаги ги каним. И винаги да се спомнят, когато израстват до своята кариера, че това се дължи и на висшето училище по застраховане и финанси. А за първокурсници какво да кажа? Скъпи колеги, тук много се учи. Тук много се къса. Дисциплината е много сериозна. Това е и за бъдещите първокурсници, а и техните родители да знаят. Ако искат някъде да сина им или дъщеря им да учи, да има дисциплина, и да бъде възпитаван в нови ценности, новите съвременни ценности, то това е висшето училище по застраховане и финанси. Двадесет години осъществени идеи, усилия, личностно и професионално израстване в областта на медицината и менажирането. За медицински център Кортекс всичко това е една сбъдната мечта с поглед в бъдещето. Началото е поставено през далечната 1992 година в Стара Загора, като първият в страната частен медицински кабинет за компютърна диагностика на неврологични заболявания. Започват с основна компютърна апаратура за изследвания на мозъчната биоелектрична активност и мозъчна картография. Постепенно развитието на центъра, задълбочаването на нашата дейност ни доведе до идеи за нейното разширяване. И последователно в годините ние започнахме да доизграждаме първата си идея. Започнайки само като изследване, включихме лекари, специалисти, невролози и започнахме да затваряме цикъла преглед, диагностика. Постепенно закупувахме нови апаратури за изследване на периферната нервна система, включвахме нови и нови хора, до момента в който започнахме да затваряме цикъла преглед, диагностика и лечебна дейност на хората с неврологични заболявания. С течение на времето се включват специализирани неврологични прегледи, разширявайки цикъла – преглед, диагностика, лечение на пациенти с неврологични заболявания на централната нервна система. Последователното развитие на дейността води до внедряване на нова компютърна апаратура за изследване на периферната нервна система. През 1996 година, премествайки се в София да работим, включихме в дейността на центъра допълнителни специалисти, детски невролог, психиатър, психолог и диетолог, тъй като решихме да разглеждаме нещата в тяхната цялост. Човешкият организъм не е само нерви и мускули, а е едно цяло, което е важно да бъде лекувано с една обща картина. И така постепенно, изграждайки нашето развитие, ние днес вече притежаваме цялата гама изследвания на централна, периферна, вегетативна нервна система, аудиометрия, видеонистагмография, всичко, което е необходимо в така наречената функционална диагностика. Това е началната, първата фаза на диагностиката на централната и периферна нервна система. Тези изследвания, които провеждаме, са абсолютно безвредни, абсолютно безболезнени и дават информация на лекарите за началния, първия стадий на развитие на болестта. Държа да кажа в самото начало думи на искрена благодарност на доцент Стефан Стоянов, който беше нашия първи медицински управител. Съжаление, той вече не е между нас, но на него всичките следващи поколения лекари, които той обучи, дължим да окажем признателност за това, че просто той научи
своите пациенти и лекарите, които обучаваше на тази така необходима човещина в отношението към човешкото здраве и на комплексното гледане, виждане на човека в неговата цялост. Развитието на дейността води до разширяване в посока на физиотерапията, защото в стремежа си да направим комплексност в лечебната дейност, казва госпожа Лазова, ние установихме, че почти 90% от неврологичните заболявания имат нужда от допълнително лечение без лекарства. И сега вече на нашата 20 годишнина имаме една модерно оборудвана физиотерапия с всички най-добри уреди в сферата на физиотерапевтичната дейност. За да можем да бъдем полезни на нашите пациенти, ние сме направили контакти с всички основни водещи специалисти в другите области на медицината. Доколкото ние сме високо специализирани в дейността на неврологията, имаме много добри делови връзки с всички наши колеги в областта на рентгеновата диагностика и образната диагностика. Скенери, ядрено-магнитен резонанс, което ни е необходимо за изследванията, доколкото нашите изследвания не са образна диагностика, те са функционална. Тук има съществен на разлика. Имаме връзка с всички водещи лекари, кардиолози, ортопеди, психолози, психиатри, ендокринолози, така че всеки наш пациент, който има потребност от още нещо, за да бъде изяснено неговото здравословно състояние, той получава на място тази помощ. Всеки наш пациент е приет и обслужен поне от двама или трима лекари-специалисти. Т.е. той го приема основен невролог, консултира го физиотерапевт, работи с него рехабилитатор. Така че в целият този 10-15 дневен период на процедури той непрекъснато е обгрижван и ако в този период се налага още нещо като изследване, то бива организирано и извършено от нас. Поколенията млади лекари с достоинство и завиден успех продължават завещаните им умения и утвърждават традициите на добрата медицинска практика в центъра. Поемайки управлението на медицинската дейност преди 3 години, доктор Георги Петрешковски продължава утвърдените позиции и допринася съзнанията и отношението си към пациентите за добрия имидж на медицинския център. От самото си създаване и до днес, медицински център Кортекс се занимава и се развива предимно в областта на неврологията. Затова бих искал да изтъкна някои от заболяванията, които традиционно в нашия център се диагностицират, изследват и лекуват. Заболяванията в неврологията могат най-общо да бъдат разделени на заболявания на централната нервна система и на периферната нервна система. В заболяванията на централната нервна система не бива да забравяме, че тук се включват не само заболяванията на главния мозък, но така също и заболяванията на гръбначния мозък, който се намира поместен в гръбначния стълб, който виждате на картината пред вас. А заболяванията на периферната нервна система са всички онези структури, които излизат навън от главния и от гръбначния мозък. Традиция при нас е да се занимаваме с различните засягания на периферната нервна система, в частност радикулити и радикулопатии, това са коренчевите увреди, различните видове плексити и плексопатии, съответно нали, шийни, раменни, поясни, така също и невритите. Освен заболяванията на централната и периферната нервна система, бих искал тук да включа и отоневрологичните заболявания. Отоневрологичните заболявания са заболявания, свързани с нарушения най-общо на равновесието и на съответният равновесен апарат, вестибуларният апарат. В медицински център Кортекс работят и специалисти, психиатри, психотерапевти и психолози, така че при нас се извършва диагностициране, наблюдение и лечение и на психични заболявания, като тук влизат съответно шизофрении, различните видове невротични разстройства, като различни тревожни разстройства, депресивни разстройства, други афективни разстройства, заекване, тикови разстройства, така също и наркоманиите и алкохолната болест не на последно място. Едно от постиженията на центъра е неговата социална политика. За многобройните пациенти са направени специални социални придобивки. Всички ползват отстъпки и намаления. Реализирани са няколко специални екипни програми, като комплекс лечебна дейност, при които част от процедурите са безплатни. Другото, което си заслужава да бъде споделено, това е една сериозна грижа на ръководство на центъра за израстването на нашите кадри.
Всички специалисти, които работят при нас, имат поне две медицински специалности и ние не пропускаме никакъв национален или международен симпозиум, на който те могат да присъстват, за да вземат нова информация в областта на неврологията. Дали е било в физиотерапията, дали е в национален или международен мащаб, центъра осигурява за своя сметка обучението на нашите кадри. Голямата новост, която има много добри резултати в лечебната дейност, е озоновата терапия. За съжаление, тя не е приела още гражданственост у нас, а в цяла модерна Европа. Вече повече от 20 години медицинските центрове и болници работят с озонова апаратура. Ние работим вече 6 години с озонова терапия, съчетаваме с квантовата терапия. Това са две много модерни апаратни установки, които комбинирани, тъй като имаме възможност да направим над 22 комбинации на физиотерапевтичните процедури, те дават много добър ефект. При нас работят хора, които не са меркантилни, а носят лекарската професия в душата си. Това се отразява добре на цялата наша дейност. Нови бизнес идеи на четвъртото специализирано изложение за франчайзинг в България бяха представени преди броени дни в София. С труд можеш да превърнеш 1 лев в 2 лева, а с идея в колкото си поискаш. Бе мотото на организаторите. Над 70 наши международни участници представиха своите предложения. Разработване, внедряване и поддръжка на софтуер за управление на бизнеса. Това обединява възможностите на българската софтуерна компания Selmatic. Разширеният продукт на фирмата включва бизнес софтуер от клас ERP, както и пълна гама от консултантски услуги по оптимизация на бизнес процеси, с осигурена поддръжка и обучение. Selmatic участва за втора поредна година на изложението, като софтуерна компания, която разработва, внедрява и поддържа софтуерни системи за управление на бизнеса в търговски вериги и конкретно в франчайз вериги. Ние имаме реален опит и множество успешни внедрявания в точно такъв тип компании. Ние не предлагаме франчайз, участваме като доставчик на софтуер, подходящ както за франчайз компании, така и за всеки предприемач със съществуващ или стартиращ бизнес. Предходното издание на изложението беше изключително ползотворно за нас. В резултат на участието ни, ние реализирахме проект по внедряване на ERP Selmatic Plus в франчайза на Sexwell, установихме и множество полезни контакти. Selmatic осигурява бизнес и техническа поддръжка на софтуерните решения за бизнес управление, както и пълна гама от IT услуги. На разположение на клиентите е кол-център за онлайн дистанционна поддръжка с покритие територията на цялата страна. Независимо дали сега започвате, вече имате свой собствен бизнес или развивате франчайз верига, новите идеи от конференцията New Business Ideas могат да променят бизнеса и живота ви. Участник в нея беше управителят на Selmatic, инженер Димитър Селенски. Наши клиенти са търговски вериги, строителни хипермаркети, множество представители на малки и средни бизнес. Като цяло нашата специализация е насочена към фирми, които търгуват на едро и на дребно или работят в сферата на услугите. Основно наше конкурентно предимство е именно детайлното познаване на търговските процеси и добрите практики за оптимизация и организация на бизнеса, които може да предложим на нашите клиенти. Работим на проектен принцип с задължителна фаза на предварително консултиране. На този етап идентифицираме потребностите на нашите клиенти. Предлагаме им конкретни решения за бизнес оптимизация. Посочваме процесите и звената в организацията, които могат да се подобрят на база доказалите се в практиката методи за управление на бизнеса. Следва разработване на писмено описание на процесите и цялостен проект за внедряване с график за реализация на отделните дейности. Установеният ни начин на работа на практика осигурява на нашите клиенти внедряване без сътресение. Това е система за управление на бизнеса, която освен пълна гама от функционалности, съдържа и CRM приложение за управление на отношенията с клиентите, както и удобен инструмент за интелигентни бизнес анализи. ERP Selmatic Plus е платформа, която означава, че може да се надгражда с допълнителни функционалности във всеки един момент. Това е система, която расте заедно с развитието на бизнеса. Важно конкурентно предимство, особено за търговските вериги, е уникалната технология за обменяне на данни между отдалечени обекти в реално време, при гарантирана работоспособност на локалните магазини, дори и при липса на интернет свързаност. Менеджерите разполагат с актуална информация, постъпваща в реално време от търговските обекти, което им позволява да взимат навременни и адекватни решения. В същото време, данните са налични за анализ и в BI приложението на системата, което осигурява множество интелигентни бизнес анализи при проследяването на разнообразни величини и ключови показатели за ефективност. На практика няма менеджер, на когото да сме демонстрирали нашето приложение за анализи, без той да останал с изключително
впечатление от погледа върху важните за бизнеса данни, който може да се осигури с два клика. Компанията е реализирала множество успешни проекти във фирми, представители на малкия и средния бизнес, с търговия на едро и дребно, както и от сферата на услугите. Визията за бъдещото и развитие включва предлагането на софтуерни решения за управление на търговските процеси по браншова специализация. Осигуряваме целогодишна бизнес и техническа поддръжка 7 дни в седмицата, с единен кол-център и покритие територията на цялата страна чрез отдалечен онлайн достъп. Също така предлагаме и аутсорс на IT услуги, като голяма част от нашите клиенти са ни доверили цялостният IT менеджмент в техните компании. Изключително важно е последващото развитие на внедрените системи, тъй като самият бизнес е динамичен. Celmatic Plus е отворена платформа с вградени инструменти за бърза адаптация при необходимост от въвеждане на нов процес. При това софтуерните доработки на нови функционалности не засягат ядрото и цялостната логика в архитектурата на системата. Това бе днешното издание на Кариера. Само за вас, умните, ерудирани и работещи българи, Privilege Vision представи предаването за бизнес, възможности за обучение и професионално израстване. Гледайте ни всяка събота след новините по телевизия Европа от 20:30, с повторение в неделя от 10:30 часа. Със съдействието на Медицински център Кортекс. Години Медицински център Кортекс. Първият страната частен медицински кабинет за компютърна диагностика на неврологични заболявания. Изследване на мозъчната биоелектрична активност. Лечение на неврологични, психиатрични и детски заболявания. Нова компютърна апаратура за изследване на периферната нервна система. Кабинети по физиотерапия. Центърът разполага с изявени специалисти невролози, психолози, психиатри, физиотерапевти, диетолози и логопеди, които осигуряват високо професионална специализирана медицинска помощ. Комплексно обслужване на всички пациенти от цялата страна. Медицински център Кортекс. 20 години грижа за вашето здраве. Представяме ви билков продукт. Изключително ефикасен за всички видове рак. Унищожава раковите клетки и прекъсва разсейките. Билковият продукт предпазва здравите клетки от ракови заболявания и подпомага заболелите ракови клетки да се нормализират. Стоп на алкохолизма. Много добър билков продукт. Прекъсва зависимостта още от първия прием. Възможно тайно приложение на продукта. Изключително бърз резултат. Съвместим с лекарства и алкохол. Без странични ефекти. Телефон за информация и поръчки 0878-385-859. Доктор Марина Белчева, специалист по ирисова диагностика, хомеопатия, цветотерапия и диагностика на стреса. Специализира в Москва и в Санкт-Петербург. Очите са огледало на здравето ни. Рез Биомед е първата очна клиника от веригата Висум извън територията на Испания. Очна клиника Рез Биомед е един от най-модерните и технологично най-добре оборудваните офталмологични центрове в България, които предоставят диагностични услуги и диагностични кабинети, детски кабинет, кабинет образна диагностика, кабинет за лазерна терапия, кабинет корнеална топография, операционен блок и оперативни услуги. В тясно сътрудничество доктор Александър Ангелов и професор Хорхе Алио гарантират, че медицинският център предлага на своите пациенти перфектно съчетание на високи технологии и високо специализирани професионалисти в областта на офталмологията. Очна клиника Рез Биомед. Ще виждате разликата. Висше училище по агробизнес и развитие на регионите е правоприемник на Висше училище Земеделски колеж и има акредитации за всички форми на обучение. За учебната 2012-2013 година се предлагат магистърски и бакалавърски степени в агробизнеса, туризма, икономиката, менеджмента. Семестриалната такса е 490 лева или две вноски по 245 лева. Осигурени са доходни стажове във Великобритания. За 20 години Висшето училище дипломира на 12 000 висшисти, но само 3 са регистрирани като безработни. Висше училище по агробизнес и развитие на регионите. Инвестирайте в себе си. Медицински център Пентаграм 2012 ще се доверите на специалисти по офталмология, акушер-гинекология и кардиология. Това е екипът на доктор Даскалов, офталмохирург с дългогодишен клиничен и преподавателски опит. В Медицински център Пентаграм 2012 лекуваме катаракта, глаукома, отлепване на ретината, диабетна ретинопатия, травми и вътреочни чужди тела, късогледство, далекогледство и астигматизъм.